Добър вечер, вие сте с новинарник. Започваме с политика. Трите граци на ГЕРБ, Цецка Цачева, Румяна Бъчварова и Менда Стоянова, най-после постигнаха успешни преговори. Вижте репортаж. Приемате ли нашите условия? Ще успеете ли да ни помогнете? Разбира се, ние сме професионалисти. Продължаваме със световните новини. Стана ясна истинската причина за смъртта на Уитни Хюстън. Oh, mighty loath the bodyguard is away from me. And I will always love you. А сега се включваме директно от световното първенство по тъга, за да разберем името на тазгодишния шампион. И така, в левият ъгъл аплодирайте дриблиращият със сълзи, MVP-то на скръбта Тити Папазов! В десният ъгъл приветствайте ревливица от Ориента, истанбулското праскало Али Реза! Двамата колоси на тъгата ще бъдат провокирани чрез малко сладко зайче. Реакцията им ще определи победителят в този двобой. И така, начало! Това малко зайче кихна. Разбрахте ли? Доведете веднага личния му лекар. Иначе разберете, то е изгубено. Заклевам се. Bir havuç var mı, Ali? Yine ayrılıyor. Yine günler uzanır geceler. И така, световен шампион по тъга е Али Реза. Каква тъга само? Подобно разочарование изпитах и аз, когато се явих на конкурс за двойници на Арнолд Шварценегер. Какво ме гледате? Сутринта забравих да си пия стероидите. Следва нещо далеч по-оптимистично. Специалното издание на Гласът на България в затвора. Аре, пейте! И ето идва най-щастливия ден, когато ти ще си далече от мен. И ето идва най-щастливия ден, когато ти ще си далече, далече от мен. Страхотно вибрато. Следващия. Free me, come on and free me. Why don't you free me? Free me from your spell. Отпадаш. Ха-ха-ха! До година пробвай пак. И за финал малко шоу-бизнес. Вижте папарашки запис от дома на Валери Божинов и Николета Лозанова. Валери, и двамата знаехме, че няма да оцелиш. Валери, няма да повярваш какво си купих. Червената книга. Това е толкова скучно. Но знаеш ли какво има вътре? Кафява мечка. Не, Египетски лешоят. не. Какво тогава? Твой гол. Ха?